Здравейте, аз съм Зара, а вие гледате Music Space TV. Мамо, ако се чудиш къде е останалата част от дънките ми, няма да ти кажа. А ако вие се чудите за или против са повечето хора относно забраната за тютюнопушене на обществени места, ще разберете сега. За или против тютюнопушенето на обществени места сте? Твърдо против. По принцип съм за, но не за пълната забрана. Трябва да се пуши на обществени места. Щом е разделено за заведенията, значи трябва да се пуши. И за офис, гради от този род, до някъде съм съгласен, че трябва така, но за кръчми, дискотеки не. Против съм. Защото смятам, че българският народ, когато му кажеш нещо и той казва окей, а всъщност на кой пречи да се пуши, смисъл, на Запад са направили помещения за пушачи и помещения за непушачи. Що да не е и тук така? Аз съм за забраната за тютюнопушене по няколко причини. Трябва да има забрана. Аз съм бивш пушач, 30 години съм пушил, сега не пуша, но някъде все пак трябва да има местенца да уважаваме и хората, които пушат. За забраната съм. Трябва да бъдем в крак с другите страни. Аз пътувам много често, там не се пуши. Многото отдавна моите колеги са престанали да пушат. Според мен това е въпрос на личен избор, кой ще пуши и кой не. Категорично съм за забраната. За. Значи аз съм твърдо против тази забрана. Според мен не е задължително да се възлагат неща, които пречат на хората да се чувстват добре. А какво мислите за възможността за преразглеждане на закона? Малко след дъжка чулка. Да, със сигурност трябва. Поне за кръчми, за дискотеки и заведения. Смятате, че трябва да се преразгледа закона явно? Смятам, че трябва да се преразгледа, да. Не съм запознат с проекто закона, който сега се е въвел, но доколкото разбирам, има протести от някои заведения. Значи преразглеждането на забраната за тютюнопушене в момента е едно неадекватно действие от страна на правителството, защото показва липса на анализ преди да се приеме пълната забрана. Ами аз не бих искал да ми отговарям, защото съм така малко вътре в нещата, работя в парламента. Еми да го преразгледат, обаче какво да кажа, част от депутатите, ако са пушачи, не мога да си представя, че ще гласуват да се забрани. Що ме стигнало до такава степен, че да се преразглежда от, нали, кажем, правителството така или не? Просто явно има смисъл в това, така че затова са избрани тия хора, затова хората си давали гласовете. Няма смисъл от никакво преразглеждане, то си има европейски норми, нормативи. Защо трябва нещо, което е възложено преди няколко месеца, да се възобнови, нова гледна точка да се създаде? Няма смисъл от това. Едно решение е възложено, за да се спазва. Според мен трябва да се направи някаква промяна. А според вас има ли вариант, в който и пушачи, и непушачи ще са доволни? Може би този, който съществува и който някои държави се върнаха, макар че имаха забрани пълни, както е Швейцария, да има места и за пушене, и за непушене, при взаимно признаване правата едните и другите, и то тези права е редно да се спазват. Ми няма такъв вариант. Въпросът тук опира и до производителите, защото голяма част от Югоизточна България на практика се препитава от тютюнопроизводство. Значи аз до сега, докато бяха разделени заведенията, не съм видял да има недоволни от това нещо. А кой е оптималният вариант, в който и пушачи, и непушачи са доволни? Когато има разделение. Зал за пушачи, зал за непушачи. Да, би могло да има такъв вариант, като евентуално се наложи някаква забрана, примерно в заведени обществени места да не се пуши до, да кажем, 10-11 часа вечер. Има. Това е вариант. Излизат и си пушат навънка и другите са вътре заведението и си се радват на хубавия въздух. Това е вариант. Друг среден вариант няма. Без компромис случай. Всеки е в правото си на избор. Каквото се реши, това е. Нямаме, не може да променим държавата и това е. Да, вариант е такъв да се разделят на няколко зали, примерно кафенета, ресторанти. В едната зала да са тези против пушенето, да няма дим, да има аспиратори там. Това си е вече работа на заведенията, в другата зала пушачите и така да са разделени, да няма проблем. Децата нямат място в
кръчми, заведения, кафета и така нататък. Трябва хората да учат, а ние да спием и да спушим.